Здравейте, аз съм Боби и не мога без футбол. В началото на видеото искам да кажа, че остава още съвсем малко, за да станем 30 000 тук в YouTube. Така че абонирайте се за канала, ако все още не сте го направили, и бийте с кеф един здрав шут на камбанката. Само година след като Кристиано Роналдо се завърна в Манчестър Юнайтед, той е помолил ръководството на отбора да го продаде при подходяща оферта. Според слуховете, мистер Шампионска лига не е много доволен от това, което се случва с Юнайтед на трансферния пазар. Другите отбори се подсилват яката. Сити взе Холанд, Ливърпул взе Дарвин Нунес, Тотнъм взе Перишич и Ричарлисон, Челси се отърва от Лукако, а при Юнайтед нищо. Даже Де Йонг се дърпа и не ще да ходи в Манчестър. Роналдо смята, че с тези футболисти отборът няма да може да се бори за титлата следващия сезон, а като добавим и това, че отборът ще играе в Лига Европа, нещата са ясни. Кристиано иска да си тръгне. Роналдо хубаво иска да си тръгне, от клуба обаче му казаха, че няма да го пуснат. Те го смятат за непродаваем към този момент. На всички е ясно, че предния сезон не беше най-добрия в историята на Манчестър Юнайтед. Да не кажа, че си беше направо доста лош. Но Роналдо определено беше на ниво. 24 гола и 3 асистенции в 38 мача във всички турнири си е направо фантастично постижение. И това за играч на 37 години. Но както сме се убедили, за Роналдо годините няма значение. Вкараше по 2-3 гола в първенството. В Шампионска лига спокойно мога да кажа, че той беше от ключово значение, за да може отбора да излезе от групата. Оставането му при червените дяволи обаче означава, че за първи път от 20 години той няма да играе в Шампионска лига. А на него му се играе, защото това си е неговия турнир. Появи се информация, че агентът на Роналдо Жорже Мендеш вече е разговарял с Байер Мюнхен. Макар че немските шампиони отричат това нещо. От опит обаче знам, че това нищо не значи. По принцип всички отричат до последно. Представете си само Мане, Роналдо и Мюлер в един отбор. Защото нали Левандовски си го броим като играч на Барселона. Байер Мюнхен отговаря напълно на условията на Роналдо. Ще играе в Шампионска лига, нещо повече, даже Байер Мюнхен са си фаворити за спечелване на турнира. И Бундеслигата там е ясно. Те са си фаворити за титлата и чудо трябва да стане, за да не спечелят. Има и още нещо много важно. Роналдо има шанс да спечели още едно първенство от топ 5 първенствата на Европа. Бундеслигата. А защо не да стане и голмайстор там? Тези неща играят изключително важна роля при Кристиано Роналдо, защото както добре знаем, при него амбициите са до небето. Имало е среща на Мендеш и с представители на Челси, които също са в играта. Макар че на мен лично ще ми бъде странно да гледам Кристиано Роналдо с син екип. Ама той и Меси в ПСЖ беше странно известно време, после си свикнахме. Не знам как феновете на Челси ще погледнат на преминаването на Кристиано от Юнайтед в Челси, със сигурност обаче няма да е чак толкова болезнено, колкото ако Роналдо беше играл в Манчестър Сити. Челси е една идея по-леко. Иначе отборът на Тухел също отговаря напълно на амбициите на Роналдо. Може да скача за титлата в Англия и си играе редовно Шампионска лига, даже наскоро спечели. Така че този вариант за мен също не е чак толкова невероятен. Макар че ПСЖ също се споменава като доста сериозен вариант за Кристиано Роналдо, мистър Фабрицио Романо отрече това и каза, че отборът не проявява интерес към Кристиано. А аз на себе си не вярвам толкова, колкото на господин Фабрицио. Какво каже той, обикновено се случва. Така че щом той казва, че ПСЖ не проявява интерес към Кристиано, аз му вярвам и смятам, че Кристиано няма да отиде в ПСЖ. Макар и да съм сигурен, че мисълта Меси и Роналдо в един отбор изкушава изключително много собствениците на ПСЖ. Но там Мбапе отскоро има думата, нали? Да не забравяме, защото той вече казва кой да идва, кой да се минава. И друго много важно нещо, Мбапе е с номер 7. Всички помним какви врътки направиха миналата година в Манчестър, за да може Кристиано Роналдо да вземе номер 7 от Кавани. Не че Кристиано Роналдо е за една седмица и това би му провалило трансфера в ПСЖ, но само така го вметвам. С други думи, от всички възможни варианти, на мен ПСЖ ми се струва най-невъзможен. Два отбора от Италия също се споменават като евентуални варианти за Кристиано Роналдо. Това са Наполи и Рома. Всяка година Наполи влиза в боя за титлата, но по някое време изпуска парата и се стига до грандиозни издънки като тази срещу Емполи, да речем. Но с един Роналдо в състава, магията в Неапол може да се получи. А и Наполи играе редовно Шампионска лига, така че тук амбициите се препокриват. Но един скандал с президента на Наполи и нещата отиват на... няма да кажа къде. Рома ми се струва по-труден за случайен вариант, макар че там е Жозе Мориньо и двамата се познават отлично. Но Рома и титва към този момент трудно, а Шампионска лига пък изобщо не в сметките. Продължаваме с задължителния вариант. Реал Мадрид. Мисля, че такъв трансфер ще бъде грешка и за двете страни. Реал Мадрид в момента е толкова добре смазана машина, че едно такова допълнение може да бъгне много сериозно. След напускането на Роналдо, Бензема буквално се прероди, а двамата с Винисиус направиха феноменален тандем. С идването си Роналдо ще иска да привлече отново всички прожектори към себе си. А това няма да се хареса нито на Карим, нито на Винисиус. А и Роналдо със сигурност няма да има същите показатели като предишния си престой в Реал Мадрид, така че най-много да си тръгне на мусън след един сезон и да разбие тотално атмосферата в отбора.
отбора. Доста години той си беше герой там, не е нужно в момента да прецаква всичко. Така че вариант Кристиано Роналдо в Реал Мадрид към този момент не ми се струва много възможен. Отборът на Спортинг Лисабон също е доста обсъждан и в него аз лично намирам доста логика. Завръщане на Кристиано Роналдо в отбора, от който е тръгнал. Какъв по-хубав край на една феноменална кариера. Каквото и да прави там, ще му бъде простено. Нито феновете ще го критикуват много, нито медиите. А той в първенство като португалското, без да го подценявам, може да направи много. Само си представете физиономите на защитница на Ещорил или на Маритимо в момента, в който видят Кристиано Роналдо. Ми той мач още не е почнал и те вече са напълнили гащите. А и тук условията на Кристиано също са изпълнени. Битка за титла и място в Шампионска лига. Естествено, не изключвам и варианта Кристиано Роналдо да остане в Манчестър Юнайтед, защото нали клубът казва, не те продаваме. Абе, очертава се едно доста интересно лято за Кристиано Роналдо. Второ поредно. Какво мислите, че ще се случи с него? Кой отбор смятате, че ще избере? Или пък, в крайна сметка, ще си остане в Манчестър Юнайтед? Пишете долу в коментарите. Ако видеото ви е харесало, вдигнете по един палец нагоре. Аз съм Боби. До следващия път.